Здравейте! Това видео е за много лесна ажурна плетка, подходяща и за начинаещи в плетенето. Схемата е от 3 бримки, само 2 реда. Започваме от лицевата страна. Тук плетем последния начин. Една опакова наметка, 2 заедно лицево за предната стена. Опакова наметка, 2 заедно лицево за предната стена. Плетем така до края на реда. Втори ред от опаковата страна. След крайната бримка имаме 3 бримки. Една лицева, втора опакова и наметка. Лицевата плетем лицево, правим наметка и 2 заедно опаково. След което повтаряме лицева, наметка, 2 заедно опаково. Лицева, наметка, 2 заедно. Плетем така до края на реда. Представих ви една интересна ажурна плетка с добър релеф и красива текстура. Подходяща е за дрехи и аксесуари за лятото. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!